Госпожо, бихте ли се представили? Да, казвам се Марийка Стефанова Борисова от град Лясковец. Кога те преглеждах аз? Някъде края на април. Края на април. Спомняш ли си какво открихме тогава? Да, вие ми открихте колите, но аз просто нямах такива сериозни оплаквания на целия стомах и го отхвърлих. Не взема билките. Не вземах билките, да. Сега какво става? Ами след ходене на много лекари, нищо. До сега не мога да установя дали тая болка е колит или аз си го свързвах за бъбрек. Добре, но ти усещаш болките в стомах? Да. Вече са доста сериозни. Отдясно и след това на целия си стомах. Даже и на кръста чак усещам болки. Да. Добре. Аз бях ти дал едни билки за сърцето, нали така беше? Да. Билките за сърцето съм изключително доволна от тях. Но така стана, че действително си спрях лекарствата. Не мога да кажа, че имам някакви такива оплаквания. На моменти нещо тъпо такова се усеща. Ти си ходила на професор? Да, на професора. Той ми каза, че той ме попита какво ти е на сърцето. И аз му обясних всичко каквото беше. И той каза, че няма нужда от лекарства. И ти плавно ги спрях? Плавно ги спрях и до сега смятам, че не е нещо. Значи при прегледа аз също ти казах, че ще дойде един момент, когато лекарствата трябва да ги спреш. Така ви казахте, но трябва да бъде плавно и аз така го направих. Действително, той което е. Много ти благодаря.